Съществува реална опасност от средата на септември театрите в страната да не могат да открият творческия сезон. Подобна опасност грози оперите и филхармониите. Това заяви в интервю по телефона за ТВН министърът на културата в служебното правителство Мартин Иванов. Само до средата на годината натрупаният дефицит в бюджета на сценичните изкуства е в размер на почти 5 милиона лева. Според прогнози на финансовата дирекция на Министерство на културата, става въпрос за евентуален дефицит до края на годината до 10-12 милиона лева. Това е едно от най-притеснителните неща, върху които задължително трябва да положим много усилия. Вече водих разговори с финансовия министър. Ще имам разговори и с премиера на тази тема. Ако се наложи, ще трябва да занимавам и президента, но всички разбирате, че ние не можем да си позволим да прекратим плащанията на тези наши творци. Да. Те са вложили своя труд, своя опит, своите умения, своето сърце и душа в работата си. И сега изведнъж държавата се оказва, че няма пари, защото не са били заложени в началото на годината. В работата си Мартин Иванов приоритетно ще наблегне и върху честното и прозрачно провеждане на конкурса за избор на културна столица на Европа през 2019 година. Като човек, израснал в Русе, служебният министър коментира, че Крайдунавския град заема важно място в сърцето му. С тези два месеца всички културни събития, които са планирани, ще подкрепям с цялото си сърце и душа. И винаги, когато мога нещо да помогна, аз се познавам и с кмета на града, и с хората, които работят на културния фронт в Русе, така че познаваме се от години и имаме добри контакти.